на лифта на Паничище. Айди на лифта. Дали има други хора? Ми, като гледам се, се вижда пък надолу. Просто не видях какво става. Вкъщи. Вкъщи, да, не може да ходи. Нищо, че е 5 октомври, тук е сняг. Имаш чари. Си обуй още и гащи и се върна да си ги обува. Тук не може. Кадар да и са на мокретите. Настане. Е, тук е, тук е така. Водача беше върбан и хлътна в на Седното езеро. Вътре и рибки има. От кристали. А, да. Да. Няма успехи. И в другата хижа. Рибното езеро. Това е езерото Трилистника. Трилистника обаче няма табела. Тук къде са хлива езеро. Това е близнака.
бъбрика. Само че много холден. Трони бъл от крака. Знаеш ли тук нещо каменец? Да, много е по-добре от там. Значи до сега съм обикалял окото. Да, да. Той му е името. Това е сълзата. Е, за да е сълзата. Защото е чисто. Това е сълза, бе. Сълзата. Айде, стигнахме врело. И сега научих едно, че не всички езера едно след друго се захранват. Не едно след друго, но приливат едно в друго. И не прилива, ето и директно отива надолу. И отива в близнака. Да. Аз ти казвам, приливът. Има... Не, точно едно, не едно е каскада. Следва. Поляната на бялото братство. Дановистите. Сега е бяла. За връщане. Варбан и Тонито. Начинаеш ти планинари? Да. Той няма за кога да сте начинаеш.